Ако ви кажа, че една камера може да гледа като две, ще ми повярвате ли? Представям ви безжичната камера Dahua Pico Dual D1. Външна Wi-Fi камера с два обектива, което означава, че получавате две гледни точки едновременно. Единият обектив е фиксиран в избраната от вас позиция, докато другият, който е под него, се движи и проследява, така че да покривате много по-голяма зона и почти не остават слепи зони. Всъщност това е една от причините камерите на Dahua да предлагат високо ниво на сигурност, защото не разчитат на една гледна точка, а комбинират фиксирано наблюдение и динамично проследяване, за да не изпускат нищо важно. Освен че са сигурни, те са и много лесни за използване. Свързването става изцяло през Wi-Fi мрежата, без нужда от допълнителни кабели и инсталации. Просто я поставяте, включвате и я синхронизирате с акаунта си в телефона. Камерата поддържа microSD карта, което означава, че можете да записвате директно на място, без допълнителна техника. Също така, през мобилното приложение DMSS имате възможността да съхранявате записи горе в облачното пространство. Но това, което наистина отличава Pico Dual D1 е колко е умна. Тя разпознава хора и автомобили, което значително намалява фалшивите аларми и нотификации. Когато засече движение, тя може автоматично да проследи обекта, така че винаги да остане в кадър. И не само наблюдава, но и реагира в реално време. При нужда може да активира звукова сирена и светлинно предупреждение, което действа като реален възпиращ фактор за натрапниците. Благодарение на Smart Dual Light технологията получавате ясна картина както през деня, така и през нощта. Като при тъмни условия камерата автоматично включва осветление и ви дава цветно изображение. Разполагате и с двупосочен звук, така че може не само да наблюдавате, но и да комуникирате директно през камерата, независимо къде се намирате. И всичко това идва в устройство, създадено за външни условия, с IP66 защита, което гарантира надежна работа при дъжд, прах и различни атмосферни условия. Може да закупите тази камера както от физическите магазини на партньорите ни в страната, така и от техните онлайн магазини.